Ами, само с една дума, това е спектакъл на Благоевград, но с една дума невероятен. Реалност. Ние. Да, и с хубавото, и с лошото. От тези, които видях в представлението, са ми няколко. Но първо това, което започнахме с пазара, защото аз живея точно на пазара и от терасата всеки ден гледам какви ли не истории. Другото, което ми беше любимо е с това, което всъщност не беше чак толкова забавно, но накрая случката с всички тези наши близки, които са в чужбина. То не е една от най-хубавите, обаче мен ме трогна най-много тази с бездомните животни, защото това е, може би, една тема, която повече трябва да й се обърне внимание и по-точно не на самите животни, а на хората. Ами, тъжните случки бяха любими, както винаги. Не знам, може би с тези балони, които толкова напоследък са известни, много добре бяха пресъздадени. Много. О, много. Затова съм още тук и уча тук. Разбира се, кой не обича Благоевград?